останахме за струга, нагласиха всичко, има много да се събраха всички, за да видят сега как това артистче ще се завърти универсала, ще го метне, ще го хвърли в буклука с стружките и ще свърши всичко. Добре, обаче, аз, имайки тези познания, казах на титуляра там на Стругаре, дайте, ако обичам, майсторе там, Центърбургия, не, това са специфични неща. Без да имам претенции, че съм Стругар, нагласих всичко както трябва и пуснах машината на самоход да прави една много сложна резба. Те се спогледаха и мигновено загубиха всякакъв интерес към това, което се снима. Отидоха се, онзи си до Струга. Свърших ми и каза, ти Стругар че си, нали? Викам, да, Стругар съм. И къде бачка ще? И казвам, в Слаботокови съм. Абе, аз това гледам, бе. Но как ти се маха за тази работа? И кажа, много добър Стругар съм, бе, Левчо, за това ме взеха. И работата приключи. И да ви разкажа така още един интересен случай, ако не възразявате. О, добро, добро, Левчо. Да, но тен не съм бил Стругар, случай е малко по-особен, но да видите, уважаеми зрители, имам предвид присъстващите в залата, разбира се, телевизионните, по време на снимките на мъжки времена, беше много трудно с транспорта. И всеки път, когато се местехме от снимахме по високопланински местности, Родопите, и беше трудно проходимо, и с нас се движеше и едно магаре. Отидохме в село Ковачевица. На турчик ли беше? Или? На турчик, да. На турчик. Но магарето всеки път се сменяше. Много на турчици имаше, защото те си приличат магарета. Той като при хората. И нали, не може да го мъкнем магарето, защото един път се наложи да го преместим. Взеха да го бутат да го качим в един автобус, в един пас. И всички бутат. Дърпат отпред, бутат, дърпат, дърпат отпред. С огромни усилия качихме магарето. И ако щете, видите черт къс, магарето си мина през седалките от рейси и си слезе от предната врата. Само дето нямаше контрола да го провери и от тогава взехме да взимаме магарето, от което село отидем. Така, и отидеме ние в това село Ковачевица, то е на 5 км над селото и магарето се казва Пиринчо, Пиринчо. Носи такова име, нали, балканско, но магарето страшно наплашено, защото се бията люто го налага. И в мига, в който някой извърши по-резко движение, магарето се отскубва и си слиза долу в селото на 5 км. И ние седим и чакаме да върнат магарето. И накрая се разбра, че никой няма да прави резки движения, ще си говорим шепнешком, да не подплашиме магарето, нали? И започваме подготовка за епизода. Епизодът е следния. Долу в една нивичка работят 4 жени. Отгоре заставаме ние четиримата, Гришата Вачко, Бог да го прости, Велко, аз и на момчете Фик, и Гришата пита Велко, коя е? И той каза, средната, това е булката, която ние ще крадем. Ще крадете, да. Да. Сега, кое е средно... За тебе я крадях. Не, за не, него, за Велко. За Велко. Кое е средното на 4, не се знае. Едно, но така не, че... Тари, булката е посочена. И хвърляме се ние, покриваме един чувал и отнъквам. Обаче се оказа, че правим грешка в средното. Да, това е една бабичка. Да, така е филма. Да, страхотен Еди Захарев, и него, светла му памет, беше решил тази роля да се изиграе от една натурчика, една баба, Калинка. Калинка, като откриваме и се вижда, че е станало грешка, почва да ни ругае и да хвърля камъни по нас. Казва, скоро да си ме върнете, откъде сте ме взели и така нататък, нали? Добре, обаче Калинка, като разбра, че ще хвърля камъни, каза, а не, аз няма хвърлям камъни, взема да удра някой началство и до затвора после. Викаме, бе, Калинка, бе, не може да ни удариш, бе, ти така, не, и дума да не става. И аз тогава казвам, Калинка, виж сега, ние сме завършили специално училище, в което ти дават документ, че никой не може да удари с камък. И сега тя ме гледа, ма с огромно недоверие. Викам, добре, гледай сега какво става. И казвам, Велко, застани ти тук. Среща Велко, застава, застане така на 20 метри един от друг и започваме си хвърляме бути пръста ни. Това се отклоняваме, они се отклоняваме. Това, за да убедите баба, да, Калинка, че... да хвърля камъни по вас. Да. Ти казваш, че ти си завършил училище, което, да, ти издаде да пие, да, немото от цялата с камък. Да. И демонстрирате. Да. Не, мека, не може да ударят с камък. Да. И както и да е, тя реши, че вероятно има такова училище. Никъде ще знае сега в Родопите. Всичко е готово, ние на пръсти шепнешком, за да не подплашиме Пиринчо. Хвърляме се, отмъкваме Калинко, откриваме я
И в мига, в който откриваме Калинка, Калинка замахва със синема баяк камък, за да го хвърли по нас. Това обаче се оказа, че е сигнал за Пиринчо да си слезе долу в селото. Сега, Велко, за да не губиме време, защото има представление, за всеки случай си завързал синджира на магарето за ръката. Магарето го дръпва, той забравя за камъка и тя го удря без погрешност камъка по главата. Главата му цъфва, рухва кръв, изпускат му амортисьорите под гъна крачета, магарето го полечи и почне да сече една ски шанци из гората надолу, он го тезай. А баба Калинка? Бабата е онемела. Как ти да е? Успехме ние да затиснем Велко, нали, знаеш, като теглат конец така. Спряхме го, развързахме го, той седи ушешавен. Горе сме, планината. Няма доктор, няма никой. И сега какво да правим? И тече му кръв, зашеметен, защото камъка голям. И Гриша да вика, бе, Велко, тук няма никакви слород на мъдани вътре, ще трябва да го не пикаеш, бе. И Велко вика, как си напикая главата, бе? И тогава Гришата каза, ами виж сега, щом не можеш, Калинка, понеже ти му щупи главата, ти ще го напикаеш. И тогава Калинка, преди да превари магарето на път за селото, си помислил сигурно, че или изобщо няма такова училище, или ако Велко е бил много лабав ученик. Мога да ви скажи друг случай. Да. Той е по-къс. Като правихме филма Куче в чекмедже. Сега на кучето Рошко му се полагаха 4 лева. Това беше на... тази прослута реплика, тати каза, че ми купи куче друг, друг път. Да. Колело. Колело, да. Колело, тати каза, че ми купи колело друг път. Да, баща ми каза, че ми купи колело, ама друг път. Да. Страхотен актьор беше този малък. Гениален. Да. Гениален, да. И това куче е с 4 лева оклад, както се казва. На 4 лева трябва да му купуват храна. Ме пиене, не, де само храна. Добре, обаче, реквизитора, къде ще намери 4 лева? Почва така да тласте, виждаме го, нали, човека живее на широко. 4 лева си бяха бая пари. Рошко плете крака, но куче не може да каже нищо. И един ден снимаме около стадиона и в един миг Рошко се оказа отвързан. Събра кученцето сетни сили и за да избега от този мъчител негов, хуква с пълна сила нагоре към телевизионната кула. В същия миг ние разбираме, че ако това куче изчезна, изчезва и филма. Ние сме снели половината. Тя трябва да почнеш наново. Това са нека към 300 000 лева. Къде ще намери също куче? И хукваме да гоним кучето. Рошко. Да. Рошко обаче е подплашен, защото той не търчи най-отпред реквизитора. Набива сили и търчи. Добре обаче, понеже ние сме любопитно племе, по това време нямаше на пазара никъде червен пипер. И един казва, тичайте бе горе, продава червен пипер. И с една стърчи една тълпа огромна. Която тича за червен пипер, ние гониме кучето. Кучето още по-оплачено, оплачено, защото реши, че ще бъде изядено вече. И добре, че онзи беше прекалил с диетите на кучето, та не му стигнаха сирците, падна, успяхме да го хванем и така завърши. Под гъна крака. Добре, а